Mercedes-Benz SLR McLaren е най-впечатляващото доказателство за възможностите на Mercedes-Benz и партньорът им от Формула 1. Двуместният автомобил е с врати, които се отварят нагоре и с стилистични елементи, взаимствани от сребърните стрели от Формула 1. Той е духовният наследник на болидите SLR от 50-те години на миналия век. Технологиите, които са използвани обаче, са взаимствани от състезателните автомобили и са на най-съвременно равнище. Така новият SLR е един от най-зашеметяващите примери за автомобил от клас Гран Туризмо от началото на 21 век. Изключителен синтез между традиции и иновации. Дизайнът на този Мерцедес ползва класически стилистични елементи от легендарните състезателни SLR от 50-те години, като в него са преплетени умело авангардни компоненти. Постигната е уникална симбиоза между минало и бъдеще, с което дизайнът на съвременния спортен автомобил започва да придобива особено вълнуващи пропорции. Специалистите са на мнение, че този модел е знаменателен за насоката на дизайна през близкото десетилетие. За тази оценка немалък принос имат и темите от интериора. Той е луксозен и същевременно практичен. Седалките са силно индивидуализирани, а воланът мултифункционален. На него са монтирани бутоните за предавките при ръчна смяна, а уредите на арматурното табло са много точно подредени. Двигателят е изцяло нов. Той е V8, 5,5 литра с турбокомпресор и доставя мощност от 626 конски сили. Максималният въртящ момент е 780 Нм при 3250 оборота в минута, като трябва да се има предвид, че последната стойност остава непроменена до 5000 оборота в минута. Това нарежда 8-цилиндрови агрегат сред най-мощните серийни двигатели в момента. Той е централно разположен зад предния мост и възможностите му позволяват на суперавтомобила да ускори от 0 до 100 км в час за 3,8 секунди. Бариерата 200 се преминава след 10,6 секунди, а 300 км в час от място се достигат за 28,8 секунди. Максималната скорост за радост не е традиционно ограничена на 250 км в час и SLR има възможността да достигне 334 км в час. Предавателната кутия е 5-степенна автоматична. Тя позволява на водача да избира между 3 програми с различни характеристики. Сред тях са спортен, суперспортен и състезателен режим. В техническо отношение автомобилът може да мине и без коментар, защото само при споменаване на съдържанието му, грандиозната концепция на щутгартци става пределно ясна на изкушението от автомобилната магия. Например, 4 метални катализатора, с които емисиите спадат далеч под нормите Евро 4, стандартна навигационна система с ежеминутен апдейт, електронна стабилизираща програма с спирачен контрол сенсотроник, 51 светлинни индикатора LED с изключително бърза реакция в задната част, за да не останат незабелязани спирачките при употреба, и още 36 допълнения в услуга на водача. С тези и още много други малки и по-големи нововведения, Mercedes-Benz SLR McLaren е един от най-съвършенните, или може би най-съвършенният автомобил в стил Гран Туризмо в началото на 21 век.